На продължил повече от час брифинг в резиденция в Ксиноград, премиерът Бойко Борисов коментира просторно изявлението на президента Румен Радев, в което той обяви, че ако ГЕРБ искат битка с него, ще си я получат. Министър-председателят бе категоричен, че с държавния глава до момента имат прекрасен диалог. Борисов съобщи, че в понеделник, малко след изказването на Радев, са се чули по редица държавни въпроси. Тонът между тях е бил прекрасен и не е имало и намек за война. Борисов подчерта, че правителството показва максимално държавническо отношение и знак за това е, че изпраща при посещенията на Радев в чужбина вицепремиери заедно с него. При визитите на министър-председателят пък винаги има и представител на президентската институция. Премиерът обяви още, че Радев може да го държи отговорен, само ако министър го нападне словесно. Борисов напомни, че сме парламентарна република и Народното събрание живее свой живот. Там ГЕРБ и БСП водят сериозна битка, която обаче не трябва да се отразява на отношенията между премиера и президента. До този момент с президента Радев, и се надяваме и така да продължим, имам прекрасен диалог. Президента Радев може да ме държи отговорен, ако мой министър или аз сме говорили по начин, който оронва неговия престиж и неговата институция. Парламентът има свой живот и всеки ден там е действително битка в такъв фрагментиран парламент. Всеки глас е важен всеки ден. Ако тръгна със същия тон и със същите аргументи, за така наречените бекбукани, нима госпожа Елена Йончева не беше шеф на неговия пресцентър. Мога да кажа, той изпрати в парламента да громи ГЕРБ. Сега аз не знам тя вокал ли е, алт ли е, тенор ли е, сопрано ли е. Но тя го прави от сутрин до вечер. Той отговорен ли е за това? И ако приемем, че най-високия връх на БСП, който казва, че са покорили, е президентската институция. А и той беше на техен плен. Другия, госпожа Нинова, за него е като моя Цветанов. Сурисък. Това с негово знание ли се прави? Той ли ги кара да се прави? Ако тръгнем на тази плоскост, аз мисля, че те първи започнаха. Това е грешна теза. И много пъти съм му казал, остави ги, нека в парламента, това им е работата. Двете партии се бият не на шега. От една страна това е хубаво, ама правилно ли от друга страна? Ние с президента си изправим и казваме на парламентарните двете най-големи групи в парламентарна демокрация, млъкнете. Да, аз мога да ги извикам и да им забраня. И повярвайте ми, няма да ми тръгнат срещу волята. Поне днес. Но той ще го направи ли? И ако го направиме по този начин, няма ли да заговорите вие за колаборация между ГЕРБ и БСП в парламент? Но това пък е ролята на опозицията, като извади нещо, ето. Дали е в Добрич, дали е Булгартрансгаз, или дали е където и да било, ние веднага в Хасково взимаме най-тежките решения. Отстраняваме. В същото време, не знам дали на президента му харесва законотворец да е човек с повдигнато обвинение за купуване на гласове. И като коментираш едно, да коментира и другото. Затова си на върха и затова всички се обръщаме в криза към него. Няма хубава война. Като политик с много по-голям опит, несравнимо по-голям от Радев, защо мислил ли сте да го извикате на един мъжки разговор, след като той отказа това? Мъжките разговори ги оставам за госпожа Нина. Казах, ние си говорихме във вторник. И той знае. По една тема съм му казал и то в очите. С самолетите парламента ще търси друго решение. Защото искаме и влако, искаме и пенсии, искаме и много други работи да се направят и ще се пазариме за по-нататък. Но важно... Аз съм го казал. Не е някаква завера зад гърба му.